Сред всички карти в Таро, именно глупакът е тази, чийто образ е претърпял най-дълбоката и най-драматична метаморфоза. В различните епохи глупакът е приемал различни лица. Понякога той е отхвърлен скитник, осмиван и изтласкан извън границите на нормалността. С течение на времето този мрачен персонаж започва да се променя и да се доближава до уличен артист, шут. Персонаж, който се движи по границата между смеха и безумието, между подигравката и презрението. А в по-късните интерпретации, същият този образ се превръща в нещо съвсем различно. Символ на свободния дух, на човека, който е отхвърлил ограниченията на света и върви по пътя на собственото си вътрешно търсене. Тази промяна не е внезапна и не е случайна. Всеки нов образ на глупакът се ражда от предишния, като пласт върху пласт, като следа, която времето оставя върху една древна фигура. Затова, ако искаме наистина да разберем тази карта, трябва да направим нещо повече от това да се вглеждаме в нейното изображение. Трябва да се върнем назад във времето и да проследим дългото пътешествие на глупакът. От неговите ренесансови корени през 15 век, когато той е бил лудия скитник, до съвременния му образ през 21 век, в който вече се разпознава като архетип на свобода, риск и духовно търсене.